Добър вечер! Утре ще бъде слънчево и малко по-топло. Временни увеличения на облачността ще има над източна България и на места там ще превали. Ще духа до умерен северо-западен вятър. Максималните температури ще са предимно между 29 и 34 градуса. София около 29. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Край морето ще е предимно слънчево. Максималните температури на въздуха ще са между 28 и 31 градуса, на морската вода между 25 и 28 градуса. Вълнението на морето ще е 2 бала. И над планините ще има повече слънце. След обяд над масивите от източна България ще се расте облачност и на отделни места там е възможно да превали. Вятърът ще е доумерен от север-северо-запад. Под влияние на горещата вълна необичайно топло става на централното и западното Средиземноморие. На Балканския полуостров температурите също ще се повишат. Хладно за сезона е времето над по-голямата част от Северна Европа. Над Северна Германия, Полша и Европейска Русия ще има значителна облачност с превалявания. На места валежите ще са значителни. Над останалата по-голяма част от континента ще бъде предимно слънчево. У нас неделя ще е слънчево и горещо с максимални температури между 32 и 37 градуса. В началото на следващата седмица, около и след обяд, ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на много места ще превали. Вятърът ще се ориентира от северо-запад, ще се усили и с него ще започне да нахлува хладен въздух. Във вторник след обяд на места отново ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!